Намери ли рендето? Да. Какво става, бе, шефе? Камионите не могат да минат митницата. Не си платил. Нали всичко ще бъде наредено? А ти тъпия мангал! Да ми говори така директно по телефона. Почти. Какво почти, бе? За рендето. Крум, намери ли го, Аня? Кой? Калкулатора. Косъм! Айде, ако обичаш. Коя е фирма Area Invisible? Тази сутрин се прехвърлил към нея цялото съдържание на оборотната си сметка. Виж тук. Актуален баланс и платежно за превода. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Дай ми телефон там. Какво става с калкулатора? Още нищо. Invisible.